Здравейте, приятели! Днес при нас е новият изпарител на Vapefly Alberich 2 MTL RTA. Разгледаме какво има в окомплектацията. Първо ни посреща гаранционна карта. След това имаме и опътване на различни езици. Следващите неща, които имаме вътре, са множество о-ринги с един силиконов пръстен. Имаме универсален инструмент, болчета за дека и другите са пиновете за въздух. Имаме също една намотка с памук 27 гейдж 1 Ом и 80 материал. Имаме втора намотка с памук 26 гейдж 1 Ом кантал материал. Следващото, което ни посреща, е самият изпарител. Нямам търпение да го пробвам, още повече, че съм правил и на Alberich 1 ревю. Имаме също допълнително стъкло. 4 мл е капацитета. Четвърт оборот се отваря капачката, горно пълнене, силиконовото пръстенче, което имаме резервно. Тук интересното на този изпарител е двойната камбана и как минава въздуха оттам. Сега ще ви покажа. Ето така се отвърта и стигаме до самата база. Която е също много интересна. Така. Значи въздуха влиза от ето тук. Виждате двата отвора в горната част на паропровода. Въздуха слиза от тук между тези двете камери и влиза през тази дупка, през този отвор. И ето от тук влиза самият въздух за обдухване на намотката. Ето от тук.
Намотката лежи ето така по този начин и се обдухва от тук. Тук е мястото за памука от двете страни. Много добре е измислено и много добре е направено от гледна точка на това, че като имате билд тук и много лесно може да си бръкнете, само да натиснете и пина за въздух излиза. Може да си го смените, не е нужно да разваляте билда, да сваляте памука, да отвивате намотки. Ето вижте колко е лесно. Так. И си излиза. Вече тук са различните ето ги различните конфигурации 0,8, 1 мм, 1,2 мм. От този вид вече са 1,5, 1,8 и 2 мм. 6 пина за въздух. Перфектна комплектация според мене. Дрип типа, ако не ви харесва, може да си сложите ваш. Много интересно направено според мен. Вече е въпрос на вкус на потребителя и нека да го билднем все пак и да го опитаме, защото нямам търпение. Само да спомена, че има два начина за подрязване на памука. Единият начин е ето така. Като се постави камбаната и натиснете, и тук ще се появят сега едни белези. Може и по тях, нали, да се отреже. Ето, тук и тук. Другият вариант е до
И се връщам с Webfly Average втора част. Билнахме го, от горе-долу няколко дена го ползвам, за да преценя има ли плюсове, има ли минуси, дали ми харесва, дали не. Ползвах няколко аромата. Номер 2 в сравнение с номер 1. По принцип ми харесват лично изпарители с долно подаване на въздух. И някои други изключения, 2 или 3 бройки имам, които са с странично подаване на въздух. Първата част на Average 1 беше с долно подаване на въздух. Този номер 2 е с странично подаване на въздух. Интересното, този повече ми харесва. И очудващо повече вкус ми дава от първата Average 1. Интересно. Като минус, или по-точно той си е минус за мен, защото аз естествено, освен пин за въздух, обичам да имам и тук гривна, която също да контролирам. Това е за мен минус и то само за мен си. Интересен е, добър е, лесен е за билдване, никакъв проблем от към теч, нещо като се билдва, може би малко повече памук, една идея повече да се слага, защото в началото по-малко памук слагах и едно такова гъргорене се получава, което се пренапоява памука, все пак е потопен постоянно в течност, не е с контрол на течността, да го завиеш, да го пуснеш, по-малко да пуснеш, да не е цяло на цялостно отворено. И това е като цяло. Вкусно е изпарителчето, добро е изпарителчето. Плавно влиза парата. Друго, приятели, не мога да добавя за това изпарителче на Webfly Average 2. Благодаря, че ме гледате и до следващото видео.